Приятно, че точно ти ме снимаш. Завъдових и написах. От руските речи прости обратих на български прости речи и словенски. Помалко следеше ме ревност и жалост на своето българско рода. Защо при мен история? И завъдових си в календара манастир при брата моего единоматиродното Лаврентия. На ползу родно българско, славно Богу Господа нашему Исусу Христу, да може подобава всяка слава, чест и поклонение, нино и присно и во веки веков. Амин. Скъпи абсолвенти, уважаеми колеги и гости! Днешният празничен ден е един от най-запомнящите се в живота на всеки студент. Особено съм поласкан, че имам честта да ви приветствам с успешното завършване на вашето обучение. Уважаеми абсолвенти, зад вас сега остават студентските години, изпълнени с интересни лекции, важни упражнения и стажове, тежки изпити, но и с неповторими празници с приятели и колеги. Днес е ден на удовлетворение от изминалия нелек път. Ден, който в течение на следването сигурно ви се е струвал така недостижим, а сега сте изненадани, че е настъпил толкова неусетно. Вероятно сте и малко натъжени от края на този чудесен период от вашия живот. От сега нататък ви предстои да доказвате качествата си на специалисти. Ние, вашите преподаватели, ви гласуваме доверието си, подкрепяме ви и вярваме непоколебимо в вашите способности. Позволете ми да открия тържествената абсолвентска церемония на випуск 2015 на Педагогическия факултет на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Уважаеми абсолвенти, и гости, моля ви да посрещнем на крака деканското ръководство и почетните гости на Педагогическия факултет на Пловдивския университет Паисий Хилендарски, воден съвестник ректора на университета декан на факултета, доцент на педагогическите науки Румяна Танкова, заместник деканите на факултета и ръководителите на факултетите.
Обежища скрити от лъжовния мир, места за молитва, за отдих и мир, къде се чува само ревът меломорски или вечния шепот на шумите горски, или на звона тежки и на мощният звън в скромна килийка, потънала в сън. Един монах, тъмен, непознат и бледен, пред лампа жумеща пишеше наведен. Що дръскаше той там, мислен, един, жидие ли нов ли дамаскин, захванато дълго прекъсван, оставяни пред кандилото сред нощ, пак залавя. Що се той мореше с този дълъг труд, или бе философ, или беше луд. Най-после отдъхна и рече: конец. На житие ново аз дори венец. И тъпна любов приведе към този труд довършен подвиг, многолетен на бдението рожба на водата плод, огълнал безшумно половина живот. И към някой древ, библейски пророк, ил на по-простиви и годинни кръстрок, той твърди очи си, разтрепена, бляд, към хаоса тъмни, към звездния свят, към бялото море, много дълбоко, и вдигна през ниски, и викна високо. Днес когато българския народ история има и става народ. Нека той познае от моето писание, че голям той е бил и пак ще настане, че от славни годин до свети Атон бил е припознаван нашият закон и че са имали царства и столици и от нашата рода светци и патрици, че и ние сме дали нещо на света и на си словене книга да четат. И кога му викат българин вестник, той да се гордее с това име честно. Нека наш брат знае, че Бог е велик и че той разбира български език. Четете и знайте, що в стари години отестени славни вършили денини, как с много кралства имали събран и от царе силни вземали Сатан и била велика българска държава. Как се свети Борис Покръстник преслава, как е цар Асен тук храмове градил и дарове прощал, кой бе Самуил, дето си изгуби душата в ада, покори Турацо и влезе в Елада. Кой бе цар Иван Шишман и как нашето царство сториха го голям. И кой е Иван Гълски, чиито свети мощи чудеса се славят и на тоя ден нощи. И как се Крум преслави с Никифора би и от черепа Руинови отби. И как Симеон цар угрите прогони и от Византия получаваше поклони. А той беше учен, философ велик и не се срамеше от своя език. Четете от радио, да ви се не смеят и вам, чужденците, да не се гордеят. Нави моята книга, тя е вам съвет. Нека се преписва и множи безчет и пръска по всички поля и долини, къде българин страда, въздиша и гине. Тя е откровение, Божа благодат, млади прави мъдър, а старият млад. Който я прочита, няма да се кае. Който знае нея, много ще да знае. Тъй мал беше, то с мъж в килията скрит, с поглед умислен, в бъдещето бит, който много бдения утрини пропусна, но плачето перо нивка не изпусна и против канона и черковни извън работи без отдих, почива без сън.
Заимал беше Тостив Светогорец за рая негоден и хвърляше тайно в мрака тогас най-първата искра в народната свяст. Пловдив, 1882 година, Иван Вазов.